Самото сърце на Стария град, между сградите на туристическия информационен център, който пък е долепен до входа на емблематичната църква Свети Константин и Елена, и подхода към бившите конюшни на царя, се намира иконната галерия на Пловдив. Ако си жител на Пловдив и бързаш или пък си турист, но не познаваш старинния резерват, лесно ще подминеш портата към иконната сбирка. Екскурзоводите обаче добре познават мястото и често насочват туристите към него. Иконната експозиция към градската художествена галерия в града на Тепетата е открита през 1975 година. Експонатите в нея са събирани дълго, а специално за да бъдат приютени е построена иконната зала. Някъде още през 60-те години на миналия век в София, в църквата Свети Александър Невски, се създава, благодарение на Министерството на културата и на Светия Синод, една голяма сбирка от икони, които се помещават в подземието, да го наречем, на големия Софийски храм, който се нарича крипта. Тоест, това е едно скрито пространство, известно още от създаването на християнството, и думата крипта е свързана с това, че то е било тайно изповядвано. Но така или иначе, към Националната галерия в София се създава един отдел за средновековно изкуство и това е така наречената крипта. В цяла България се обикаля от музейни работници, които събират икони от така наречения извънкултова употреба. Т.е. в това време вече иконите са били доста тъмни, имало е нужда от реставрация, технологиите новите са се появили и се появява тази голяма сбирка, която един от нейните създатели е професорът Анас Бошков, който, светла му памет, отдавна вече не е жив, но той създаде една такава специалност история на християнското изкуство, която съм завършила и аз. Тогава пловдивското ръководство, Пловдив вече е стъпил на краката си, започват да се създават много нови сгради, да се мисли за реставрация на възрожденските къщи и се решава в последна сметка, пак с разрешение на Министерството на културата, да се изгради в Пловдив една нова сграда, в която да се съберат от всички пловдивски храмове и от дори ако щете от цяла Южна България, това е Пловдивската епархия, икони, които могат да бъдат представени на чужденците. Тоест, това е едно възвръщане или едно възраждане, бих казала, на отношението към църквата и към иконите. Все пак, най-после дошъл момента, в който да се покаже, че иконите не са само култови паметници, предмети на култа, на които човек изразява болката си или радостта си, но те са и художествени произведения, които могат да респектират както българите, така и чужденците. И това е послужило за решението да се вземе в Пловдив да се направи втора такава иконна галерия. Така се започва събирането на икони от Пловдивския край. За да бъдат експонирани, специално за тях се проектира днешната сграда на иконната сбирка. За да се стигне до нея, се влиза през дървена порта от към улица Съборна. Преминава се през дворче, настлано с характерните за къщите в Стария град каменни плочи и по няколко стъпала се стига до площадката, на която е разположена сградата. Отвън тя прилича на малък храм. Архитектурната форма наподобява византийска базилика с двускатен покрив. Край оградата на дворчето е посадена смокиня, а няколко стъпала отвеждат към двора на църквата Свети Константин и Елена, където са посадени кипариси и декоративна растителност. През покривите се виждат палуните на къща Георгиади. Сградата е построена през 1975 година. Проектът е на един известен български архитект Никола Толешков, заедно с екип, разбира се. Създават една сграда, която наподобява така наречения архитектурен базиликален тип за един храм, в който има двускатен покрив и пространството може да е моделирано като църква, може и да си е така, както е днеска нашата зала. Тоест, тя е ориентирана изток-запад, така както се ориентират християнските храмове и има едно предверие, както също е в храма, в което нещо като фоайе, което ние притежаваме и в което правиме изложби на съвременни художници на икони, днеска, но в това време все още това не се е правило. Стената, пред която стоя, тя е условна, поставена е, изградена и моделирана от проекта на архитекта,
като иконостас. Иконостасът е една преграда в православния храм, която скрива така наречената апсида или ултара. Ултара е мястото, където се извършват таинствата на църквата и винаги там има много сложен религиозен ритуал, няма да говоря за него, но тази имитация, която е направена, е с желанието да се подскаже, че иконите наистина са живяли в храма и че вече бидейки в една друга ситуация, те отново са свързани с християнството и с религията, на която са посветени. Това е за интериора на тази сграда, която, както вече казах, през 75-та година е открита много официално, но преди това е трябвало да се случат много неща. Най-важното е, че Пловдивската митрополия осъзнава колко добре ще бъде да има такава галерия. Музейните работници от тогава вече създадените музеи в Пловдив са изпратени из цяла Южна България да събират такива икони и голяма част от това, което е изложено тук, си е собственост на Пловдивската митрополия. И другото, което прави тя, е създава едно ателие реставраторско. И в него започват да се реставрират иконите, събрани от различни селища и градове на Южна България. И постепенно се изгражда една концепция за експозиция, която можем да кажем, че се следва и днес. Макар че днеска ние сме по-мобилни, правиме повече изложби, както беше преди доста години. Първата изложба в България, която се направи от нас на Захари Зограф, на неговите творби, знаем, че той работил много в Пловдив, почти във всеки храм. И всичко това води до интерес от страна на туристите, на учениците, на студентите, защото една подобна сграда е необходима на една такава експозиция. Намираме се в тази сграда, която е закачена в кавички на старата византийска стена и същевременно долу под нея се намира една от кулите на защитната стена на Стария град от времето на Византия. И всичко това е мислено не само тази сграда да бъде иконна зала, а да бъде в един голям комплекс в съседство храма Свети Свети Константин и Елена, който е в Пловдив специално и най-известният национален паметник на културата, свързан с християнството. Един храм, който се води за най-стар в Пловдив. Знае се, че тук на тази територия е имало голям християнски храм някъде към 3 век и че тук са загинали доста свещеници, които са обявени за светци. И една сграда, която и днес съществува, тази сграда се е смятала да бъде административна, както за църквата, така и за иконната галерия. Подът на иконната галерия е изработен от мрамор, а таванът е висящ и направен от дърво. Целта на архитектите е била максимално сградата да се доближи до някогашните византийски храмове. По принцип, когато се изграждат големи храмове и тези като Света Марина и като Света Богородица, които са свързани с Пловдивската митрополия. И навсякъде във всички големи селища, където се правят такива централни храмове, които са събирани, т.е. са изградени със средствата на населението, винаги се търси един такъв ефект. Така че днешните пловдивски храмове всичките са изградени по този начин. И вероятно и това е била причината тук да бъде поставен този мрамор. Средата на иконната сбирка има специално направена преградна стена, която е оформена като иконостас, макар и художествено, а не както в църквите. Спазен е обаче принципът за разположение на иконите. Искайки да подражаваме на иконостаса, сме се опитали да маркираме неговата структура. Значи в долната част, там тя се нарича цокъл, но обикновено, ако влезете примерно в църквата Свети Константин и Елена, в долната част ще видите живописно отразени сцени от битие, т.е. от създаването на човека, на Адам и Ева, всички тези сцени, които присъстват обикновено във всеки един иконостас, независимо къде се намира. На втория ред той се нарича царски, тъй като в времето, когато все още Византия и нейните императори
са поставили началото и са създавали първите храмове, са имали право да влизат в олтара. И затова тези двери, които са тук, те се наричат царски двери, а иконите също се наричат царски, защото иконата на Исус Христос, той винаги е представен като пантократор, т.е. като властелин на небето, т.е. като, както с него се измерва императора, като проводник на връзката между небето и земята. И разбира се, отляво винаги Света Богородица с малкия Исус. Оттам нататък иконостаса може да бъде много по-голям. В горната част ми представили от 16 век едни икони, които пък разказват различни събития от живота на Исус Христос. И завършва този така наречен иконостас с своята върхова форма, която се нарича венчилка и всъщност винаги се прави възпятието на Исус Христос върху кръста. Виждаме две странни същества. Това са така наречените лами, които пазят всъщност основата на разпятието на Исус Христос. Т.е. това са части от фолклора, които неизменно влизат в иконостаса. И от двете страни, Света Богородица и Свети Йоан Богослов, това са най-близките хора на Исус Христос, които винаги присъстват в това изграждане формата на иконостаса. На този импровизиран иконостас са изложени най-ранните представителни творби от иконната сбирка – Исус Христос и Света Богородица от Дигитрия, както и 8 несебърски икони от тъй наречения празничен иконостасен ред, зографисани от критски майстори. В сбирката има и икони от Ракитово, които са изписани от балкански майстори. Над 600 са експонатите в иконната сбирка, но само малка част от тях са в постоянната експозиция. Опитали сме се да представим художниците, които са работили в Пловдив от няколко школи, Самоковската, Тревненската, Одринската школа и сме се постарали на български и на английски да обясним всяка икона, нейния происход, нейната същност, сюжета и който е, за да могат хората да се запознават по-добре. Имаме беседа, винаги сме готови на питанията на нашите посетители да отговаряме и в общи линии това е, което така като съдържание на тази иконна галерия. Сред най-ценните екземпляри са експонати, които представят източно-православното християнско изкуство от Пловдивския край и цяла Южна България от края на 15 до края на 19 век. Сред тях са доста копия на икони, считани за чудотворни. Всяка от тях има своята легенда, като например тази за чудотворната Света Богородица заклана от Ватопецкия храм Свети Димитър, наричана така заради интересната история, която се разказва за нея. Клисарят монах, който се грижал за чистотата на храма, често закъснявал за храна, затова хапвал само остатъци от трапезата и често оставал на хляб и сол. Веднъж се забавил много и останал гладен. Разгневил се, замахнал с ножа, с който чистил восъка по свещниците и ударил иконата на Света Богородица. Острието се забило в дясната буза на изображението и от него потекла кръв. Божията майка наказала монаха и той ослепял, а ръката му изсъхнала. Впоследствие, благодарение на горещите му молби и тези на монасите, Светата Дева се смилила над него и му върнала зрението, но ръката на грешника останала парализирана. Иконата на Света Богородица Троеручица също има своята история. Тя се намира в Атон и изцелила отрязаната от халиф ръка на Свети Йоан Дамаскин. От благодарност той подарил сребърна ръка, която била монтирана върху иконата. Споменах Самоковската школа. Имаме представени бащата Христо Димитров, Захари Зограф, малкия син, Димитър Зограф, големия. Така че тя е представена в един по-широк аспект. Представени са, както ви казах, Одринската школа. Тя не е много популярна, но това са художници от Одрин, които са живяли и са работили в Пловдив. И са представени доста ценни икони от 16-17 век, които са от църквите в Горни Воде, селищата около Асеновград и около Пловдив, от Ракитово икони, които освен качеството, което носят и възхитата към чужденците, които влизат, носят своето историческо послание. Ами за хранилищата там е трудно да се говори. Там има много неща, които периодически сменяме с тези, които имаме тук, но най-ценните пловдивски икони са Исус Христос, Света Богородица и патронната икона на Свети Константин и Елена.
Тези три икони са от този храм, който през 1832 година е бил възобновен, тъй като е паднал поради старостта си. Тези три икони са запазени в храма и вече когато се създава ателието от Пловдивска митрополия, те са реставрирани и вече са били показани в новооткритата изложбена зала. Иконната галерия има своето предверие, което се използва за временни експозиции, а също основна зала, в която е постоянната експозиция. Че нашето желание е да показваме не само съвременни автори на икони, но всъщност тръгна от там, че имаме две художествени училища, плюс една академия, в която вече има такава специалност от десетина години и че могат да бъдат представени младите хора, така че в началото в което, макар и малко като пространство, сме правили иконни изложби на учениците от сценични кадри, на студенти от Амтиито, които изучават църковна живопис, на гости от различни други градове, които се занимават с тази материя. Не бих могла да изборя дори колко много изложби такива сме направили, но сме правили примерно изложба посветена на Паисий Хилендарски или на Свети Патриархи в Тими, които са, да кажем, създадени от държавния архив и са гостували при нас или пък от някоя друга институция. Правили сме изложба на древненски художник с фамилията, от която произхожда, заедно с колегите от Трявна и от националната, от криптата. Така че има един много голям диапазон на това, което се е случвало. А не бих искала да пропусна и факта, че пловдивските икони са пътували много по света. Първият уредник на тази галерия е моята колежка Петрана Тотева, която отдавна е пенсионерна, която е направила, т.е. е била двигателя на всичкото това, което се е създало в това време и заслужава един поклон, бих казала, от името на Пловдив. И тези икони, понеже тук е малко пространството, но те са много повече, са пътували в цяла Европа, в столиците, почти на всички градове, на Лисабон, на Лондон, прескачала е океана, в Мексико, в други градове на света, в близост, разбира се, в Гърция и къде ли не още. Последната изложба беше през миналата година, т.е. вече отиващата си година, в края на 2011, извинявайте, и в началото, значи тя беше 4 месеца в Прага. През октомври се откри в Прага и остана там до края на месец януари 2012. И беше направен един луксозен каталог, беше посетен от много зрители, но тези икони са пътували и в Москва, и в Крит, и в много други места. Тоест, заслужава си служенето към тази експозиция, заслужава си историята, която е създадена, и аз мисля, че нашия град трябва да се гордее с това, което имаме. Сред интересните експонати са също Йерусалимските пана, едно от които е показано в постоянната иконна сбирка. Често тук идват посетители, които се покланят пред самите икони, така както това се прави в църква. А самото помещение оставя у идващите да разгледат експозицията усещане не за галерия, а за истински православен храм, събрал най-ценните произведения на балканските зографски школи.